Движението за национална кауза ДНК даде началото на нова инициатива за справяне с демографската криза. Ето как и къде се случи това и кои са новите посланици на каузата. Движението за национална кауза ДНК даде началото на нова инициатива за справяне с демографската криза. След най-голямото кръщене в България, на което бяха кръстени повече от 1000 деца миналата година, сега предстои втора част на инициативата. Към новата идея отново се присъединяват многодетният татко Владо Николов, водещата на Търси се Нели Хаджийска Юлиана Дончева, а голямата новина на събитието съобщи самия Андрей. А именно, че един от новите посланици на каузата е Мария Илиева. Тя стана майка преди повече от 3 месеца, а това ще бъде първата и социална кауза, с която се нагърбва след като роди. Нели и Юлиана още в началото на събитието оживено обсъждат новия проект. Андрей се присъединява към дамите, за да ги поздрави, а и да разменят някоя шега преди официалната част. А през това време Владо Николов май контролира дистанционно 4-те си деца. Андрей Арнолдов вече представя новата инициатива, но и датата за второто най-голямо кръщене в историята на България – 7 октомври. И за да направи сравнение как в световен мащаб се справят с проблема с раждаемостта, показва стратегията на Тасмания. Няма да коментираме приликите и разликите, защото сме таблоид, а не публицистично предаване, но дори и само този пример може да ви накара да се замислите –